Здравейте, уважаеми зрители на резервната скамейка. Включваме се от стадио Ренато Далара в един от много класическите стадиони в Италия. Знаете, това е един от стадионите, които е много известен именно с ето тази висока кула на съоръжението в Болония. Иначе в Болония няма чак толкова много голяма българска връзка. Тук не е играл български клубен отбор, но за сметка това все пак имаме и трима българи, които са играли в Болония. Един от тях е Ники Илиев, героят от САЩ 9-4, един от героите от САЩ 9-4, който всъщност става първия българин, който е в серия А, и той играе тук на стадион Ренато Далара. След това и Андрей Галабинов е собственост на Болония, но той така и не записва матч за тима от Ренато Далара. А последния българин, само преди около 3-4 години, беше Валентин Антов. Той записа няколко мача за Болония, но не успя да се наложи в състава и в момента бившия бранител на ЦСКА се подвизава в Монца, които пък се завърнаха в серия А. Освен обаче, Болония също така спечели и купата на Италия през миналия сезон и игра в Лига Европа, където достигна до четвъртфиналите през този сезон, вече изминал. Но през настоящата кампания тимът не успя да се класира за евротурнирите, а иначе играе в Шампионската лига през по-миналия сезон, когато се завърна след дълго отсъствие в Европа. Направим и няколко кратки прогнози за световното първенство. А именно голмайстор. За мен голмайстор ще бъде Хари Кейн. Знаете, че Хари Кейн стана и носител на златната обувка за миналия сезон и определено, особено мачове като Панама, Гана, той определено ще има шансове да отбележи още голове. А следващия, който бих казал като опция, е и Ерлинг Холанд, въпреки че Норвегия не е сред фаворитите. Холанд може да бележи по доста срещу различни отбори, така че не е изключено и да вкара и на световното първенство. Иначе световен шампион, моята прогноза е, че най-вероятно това може да е Португалия и Кристиано Роналдо най-накрая да вземе световната титла. Причината е най-вече халфата линия, която е уникална, включваща играчи като Витиня и Жоао Невес от настоящият шампион, който е носител на Шампионската лига ПСЖ, който реално и дублира титлата си през този сезон, както и Бруно Фернандеш от Манчестър Юнайтед, който пък щупи рекорда на Кевин Де Бройне в Висшата лига за най-много асистенции и съвсем логично беше избран и за най-добър играч, пък Юнайтед се завърна в евротурнирите. Така че виждате това уникално съоръжение, което обаче, като всички италиански стадиони обаче, трябва много основен ремонт. Със сигурност е хубаво при такъв основен ремонт кулата да се запази. Тя най-вероятно ще се запази, но Болония може и да не е част от Евро 2032, тъй като, както виждате, няма никакви ремонтни дейности по стадиона, въпреки че имаше очаквания той да бъде част от 2032 от европейското, но от УЕФА казаха, че стадиони, които не са готови, италиански, ще отпаднат. Така че Болония е доста застрашен от това да отпадне и въобще да не бъде на Евро 2032. За момента единственият сигурен стадион в Италия е този на Ювентус, който няма нужда от реконструкция, тъй като е нов. И в момента се прави стадион в Флоренция, но до там все още Италия е много далече от подготовката си за 2032 и за европейското, така че ще видим и как ще се развият и там нещата. Много е възможно или страната съвсем да изгуби домакинство, или да получи с може би 2, 3 до 4 стадиона, а Турция да поеме още мачове. Така че наистина Италия в това отношение се излага доста, защото в Турция стадионите са почти готови и дори се прави чисто нова в Анкара, което е съвсем достатъчен атестат за това, което се случва с стадионите в Италия. От кулата в Болония, стадион Ренато Далара, до нови срещи от резервната скамейка.